края на предаването отиваме на кратко пътешествие, за да ви заредим с ударна доза коледно настроение. Ароматът на канела и портокалови корички вече се носи във въздуха. Ето защо, независимо от инфлацията и енергийната криза, милиони европейци няма да пропуснат възможността да изпият по чаша греяно вино на някои от най-красивите коледни базари по света. Голяма част от тях вече отвориха врати и посрещат хиляди посетители всеки ден, а ние отиваме в Нюрнберг, където от 1948 година насам градът избира свой собствен представител на Christkind, фигура, подобно на ангел, за която се вярва, че традиционно доставя коледни подаръци на децата в южните части на Германия и други европейски страни. Тази годишният базар там беше открит официално от 18-годишната Тереза Винчао, а посетителите се радват на занаятчийски изделия, като коледни звезди или дървени фигурки, както и типични храни, като традиционните немски наденички и нюрнбергски меденки. Избраният за най-добър коледен базар през 2019 година, този в столицата на Естония, Талин, също привлича много местни и чуждестранни посетители. Интересен факт е, че Талин претендира, че е първият европейски град, в който е изложена първата публична коледна елха. Легендата разказва, че тя е донесена на площада пред кметството още през далечната 1441 година. 25-метрова коледна елха вече беше запалена и в чешката столица Прага. Базарите там тази година са оборудвани с енергийно ефективни лампички, за да бъдат спестени пари, а градът е решил да не включва светлините през целия ден, както преди, а само от 16 часа до полунощ всяка вечер. Особено креативни са и жителите на унгарската столица Будапеща, където лампичките на коледното дърво са захранвани от велосипед, управляван от минувачи, тъй като местният кмет прилага устойчива технология, за да спести от нарастващите разходи за енергия. Елхата на града светва пълноценно, само докато някой върти педалите. Управата на Будапеща е решила да свали и повечето от обичайните коледни украси тази година заради енергийната криза.